Ама е това ви, а? Лошо няма. Ево, на пазара се чуват на геста колонките. Нелина, дроби. Ама не е моето бе, човек. Не е джена. Не е джена. Не е нито това катия, моя. 10 бона. Бая ти кев, без пари. Ево. Поля ни, че. Как да ни ми е драго? Погледни. За душите учета. Дигитален километраж. Караш и не бараш. Не та бърка. Е това ви. Хайде весело, кои това ви.